Здравейте! Хайде да отидем на север с Еленино хорце. Елено моба е така известното с смесения тактов размер. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз и два. И раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два. Раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Прилича на Петрулино. Има така спорни, ритмични, близки тактове. Започва дясно. Както казах, смесено. Първо стъпка. Десен ляв. След това има прескок заден кръстосан. Раз, два. Значи, раз, десен, ляв. Събираш в позиция събрани кръчета долу. Спусъче. Раз, два. Кръстосваш отново. Събираш отново спусък. И още един кръстосен ход. Колко е лесно и приятно. Ходиш, прескачаш десен ляв. Събираш двете кръчета в тази шеста позиция. Почупваш на десния, изнасяш левия в спусъче. После с левия същото симетрично огледално правиш. Ляв, десен, прескок, десен зад ляв. Хоп. Отново спусък. И още един кръстосен отзад ход. Значи това с ходенето. Ходиш, прескачаш. Като го направиме, вижте, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три. Може и така да се брои. Значи десен, ляв. Събираш ляв, десен. Събираш десен, ляв. Хайде сега от тази позиция. Раз, два, три. Хоп. Раз, два, три. Хоп. Раз, два, три. Значи на. Раз, два, хоп. Раз, два, три. Десен ляв. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Хайде да го пуснем това весело хорце с музичка. Заедно да го изпълним. Ще се радвам. Опа!